don't. Здравейте, скъпи потребители на YouTube, фенове и приятели ютубъри. Днес ще правя giveaway на този акаунт The Killer 3 в Hero Zero. Играл доста време, съм доста силен. Всички показатели ми са на 400. Съм ви купил няколко снаряди, тук имате още. Значи, да ви покажа. Така, първа зона, втора зона, трета зона. Чакай, искам да ви покажа картина. Ако искате, ето първата, втората, третата, четвъртата, петата, и шестата. Значи, аз ще се развивам докато стана на 100 subscribe. Значи, като стана 100 subscribe, давам този Hero аккаунт. Значи, аз нямам много subscribe, но ще почна да пиша по Skype, Facebook, Disney, Minecraft, това българско знаме дадах точно 2 понички. Аз бях с някакво на метална на трепта, като зелен такова. Събрах 2 понички и да. Така става розово лаво. Аз му викам какъв розово лаво, както и да. Имате снаряди и плюс това ви дам отбор, който съм дарил. Аз съм един приятел, аз съм дарил 3 понички и 126 739. А този мой приятел Йоан не е дарил понички, не е дарил 17 945. Той е 24 левел. Видите колко е слаб. Аз го направих дори толкова силен. Той беше доста слаб. Аз му спечелих това нещо. Триколотонно заборство. Доста е слаб човека, но какво да се прави, доста е слаб. Аз имам моята слава е 8674. Значи, как събрах толкова много? Като ходих на класация и търсих безградъл Златомир, той е много слаб. Той е силен на 53-то левел, но се е махнал айтемите и забрай паролата и сега скърти пчеля такова слава. И записвайте се. Значи, за да се запишете, пишете на български запис и ник на канала. Аз съм написал Дъпъл. Номер, който като първи, втори и тентата до значи, първото нещо, което трябва да направите е да лайкнете клипа и да subscribe. И да се абонирате за него. Ето ще покажа. Не знаете, че се чуят някакви звукове, това е от мишката, тук съм с сензорна мишка. Така. Ето го моят канал. Имам 4 абоната. Така, първо, примерно, My Good Intro. Това е интрото ми. Той може да го видите. Първата работа е да лайкнете клипа. Ето, аз ще взема този, ще да намаля малко.
Да, това е другото. Доста хубаво. Това е също, но ето, абонирате се и харесвате клипа. После пишете запис, да пишеш номер, за да не се обърка, защото запис няма и това името какво. Няма клип. Така. Клип ще подходи. Хубаво. О, майка. Това е тук. И така ви разбрах, така запишете. Дано клипа ви е харесал. Довиждане от мен сега и до скоро.